Всъщност е трудно да повярвате с колко много неща сме се занимавали през годините. Мога да ви разказвам много часове, но никога няма да ни чуете подробно да ви се хвалим как сме направили това и това е някакъв много голям успех или някаква много голяма наша заслуга. Винаги сме вярвали, че за нас не съществува понятието до тук, защото до тук е някаква крайна цел, а пък ние се стремим винаги да имаме следващата цел и винаги да се движим, а освен това стигнеш ли до последната точка, която си поставил като цел, тогава неминуемо трябва да тръгнеш надолу. Момчета, няма невъзможни неща! Ние стартирахме нашата кариера, като казахме няма невъзможни неща. Чувствахме, че трябва да го кажем, чувствахме, че това не е лъжа. Но, дори казвайки няма невъзможни неща, ако преди 25 години някой ми беше казал с какво ще се занимавам в момента и какви ще са мечтите ми за бъдеще, аз нямаше да му повярвам. Затова постоянно развитие, постоянно израстване или поне стремеж към израстване и постоянно обграждане с качествени хора, с които да творите по-готини неща. Това е смисъл. Каузата на ДНК и на България Лонцио, например, са логично продължение на някои наши по-стари проекти. Филма за Гунди, например, който сега продуцирахме, е следващия етап, да кажем, на нашето кариерно развитие. Колкото и да е трудно, колкото и да ти изглежда невъзможно, има един номер, който трябва да правиш. Ако погледнеш цялата картина, тя изглежда шокиращо невъзможно и може да те отблъсне. Затова, както казва Мирон, решаваш нещата и проблемите по реда на тяхното възникване. Едно по едно и накрая като ефекта на доминото, то вземе, че стане. През годините сме имали много трудни моменти и ни се искало със сигурност на мен, вярвам, че и на Андрей, да се откажем по една или друга причина. Ще сега си изведете молив и лист да запишете моята рецепта, как и защо не съм се отказал. Защото винаги съм се обграждал с хора, които разчитат на мен. А аз съм такъв човек, че ако някой разчита на мен, просто не мога да се откажа. Ако бях сам, чак съм се отказал хиляди пъти. Ма това важи за мен, намерил съм си моя номер. Не губете нито секунда време в това час по-бързо да почнете да се анализирате, за да намерите какъв е вашия номер, кое е вашето нещо, което да ви мотивира да не се откажете. Естествено, всеки човек понякога иска да се откаже. Ние сме имали дълъг професионален път, имали сме много спадове и много издигания нагоре. Аз лично вярвам, че самия смисъл на живота е движение. Някои вярват, че е хармонията, разбира се, любовта е много важна, но в моите разбирания живота е движение. Ако човек спре да се движи, всичко става напълно безмислено. Семейството, например, е изключително важно. Аз малко на по-късна възраст го разбрах и семейството им е изключително важно за всеки човек. Но за мъжа специално, съжалявам, че прозвуча малко старомодно, според мен живота му абсолютно не може да е пълноценен, ако не работи активно. И затова никога не трябва да се отказва от мечтите и от стремежите си, защото иначе ще живее непълноценен живот. Винаги сме смятали за наш голям шанс, че сме двама, защото се балансираме, подкрепяме се, по някой път спорим. Не знам дали ако бяхме по-отделно самостоятелни бойни единици, нещата щяха да се развият толкова добре. Това е адски важно. Самия ти да позволиш да имаш до себе си равностоен участник, който да те инспирира, да те ръчка, да те бута напред, да не те оставя на мира, ако решиш, че си станал много велик. Но за да го имаш този човек, трябва пък да си склонен и ти да му даваш същото. Много пъти сме го правили, дай да пробваме пак. Айде. 1, 2, 3. Няма невъзможни неща. Наистина.